Ниска оценка за трудност в сравнение с другите две композиции. А и ще имате възможност да направите сравнение веднага със следващото съчетание. Маргарита Мамун, изпратена отново от Ирина Винер, взела е нещата в свои ръце, Винер. Изпраща посреща, чака оценки. Да, не го прави често. Може би е решила, че всички тези момичета, които са млади и дебютиращи, имат нужда лично от темата подкрепа. И вероятно е точно така, да. За това говориме. Просто може да направите сравнение колко по-динамично се движи уреда в ръцете на Мамун. Избледняват, но все пак това е много труден уред и е нужно време, за да се добие една по-добра техника. Тук ще имат предимство по-опитните състезателки. Аз по-скоро като композиционно такова впечатление общо и музикален избор най-вече. Да, не винаги всяка композиция е добре подбрана. Трудна задача е това да се избере. Може би наистина след двете много красиви съчетания на топка. С втора оценка се класира Мамун на бухалки от квалификацията. Най-висока оценка получи шампионката на топка Яна Кудрявцева. Висока оценка, 9250 за трудност, 9,4 за изпълнение. Повежда естествено.